Производството на грозде е традиционен поминък за много от жителите на пещерското село Радилово. Затова на празника Трифон Зарезан там зарязаха лозята. По традиция бе извършен водосвет за здраве и берекет през новата година. Спаси Господи и помилуй всички православни християни, които стоят тук и се молят. По ред причини лозовите масиви в цялата област се свиват. Изключение не прави Радилово. От 2500 обработваеми декаря лозя в средата на миналия век, днес те са около 600. Традицията на празника обаче е жива и днес. Правим тържественото зарязване на лозите, които с благословението, как се случи днес, отец Борис благослови да бъде добра годината, да няма болести, да има рожба, да има добър пазар и да бъдат живи и здрави всички, които се трудят тук на това поле, всички, които живеят в селото, да посрещаме гости и да бъдем с добри сърца открити, с много обич към хората, така че аз също пожелавам на всички и на вас здраве и благоденствие. Поздрав отправи и кмета на Пещера Йордан Младенов. Радилово е селото, с което ние се гордеем, което има традиция в винопроизводството или по-скоро в отглеждането на лозята. Знаем, че на територията на общината е една от най-големите фирми и винопроизводители на територията на нашата страна, а в Радилово са лозята, с които стават най-хубавото червено пинливо вино. Да пожелая на моите съграждани и всички хора от Радилово много здрави, да продължават да пазят традициите, да продължават да надграждат всичко това, което им е предадено от тяхните деди и прадеди и, разбира се, с любов да правят своето хубаво червено вино. Трифон Зарезан бе отбелязан и в село Капитан Димитриево. Там специално жури оцени вината на местни производители. Така призът цар на виното отиде при Георги Игнатов.